И здравейте всичките, това само из БГ с мене, Блюстон, нещо цъкаме малко Майнкрафт. Той ще цъка сега само да си... Ender апдейт. Има някакъв апдейт май. Да, има някакъв... Да, има Ender апдейт. А нужно ли е да го апгрейдвам? Да го апдейтвам? Не. Аре да цъкаме в ония мап. Чакай, само да влезна. Майнкрафт, този беше... 30 days free trial. Я дай сега. Петра. Аре, влизай сега в... Влизаш ли в ония мап? Да, здравейте, аз съм Bluestone BG и... Влезна ли? И не ще игра Майнкрафт. Да, влезна ви. Заухи си. Аре, на Survivor ли е супер? Ама не в тоя бе, исках в мапа. Кой мап? Аре, това ще така. Що чупиш меч? Нямам храна, бате, нямам храна. Защо нямам храна? Току-що джойнах. Где си? Добре, да видиш, ще убия, ако си ми взел нещо. Сега ще ти проверя често. Провери си често. Добре. Ще да си крафна на нещо. Аз съм disable на PvP-то, май не може да се бием. Ядай. Бие ли те? Не знам, май не. Аз сега си крафтам някакви простотики. Що толкова много кирки лад? Не знам. Да си имам. Чакай, така ще вземем. Ще си сложа врата. Да не влизаш тук, защото... Ако искаш си сложи Iron Door. Ама не, нямам още Iron. Аз... Дай сега да си намерим. Това ли е твоята стая? Да, Дева, не е често, твоята е по-голяма. Ами направи си аз ще се оголема и моите. Зомби! Мама ти, зомби! На две сърца. Бате, защо не дойде? Не ти взимам айтемите, споко. Не ми ги гепи, че дигнах левел. Знам какво ще стане, Вики. Ще убия. Аз съм майнър, Вики. Аз вдигнах почти втори от едно зомби. Не, и от мен си вдигнал. Сори. Не мога ти върна левел. И той не може да се намери левел. Добре, айде лека нощ да си тръгна. Това нощ ли е, бе? Да. Я чакай, дай да поспим. Нощ е, аре, легай си. Ще го сложим за началото, после ще го сложим пак там. Ти живота, брат. Така садват хората. Късмет ще оголеми и още повече. Ще си направи и къща отвън кама. Да направим нещо, примерно да ни бъде село. Да не ни е само такова. Да, добре, айде. Ще има къщи за гости. Както бяхме направили в Реалма. Спомняш ли си? Да, бе. То само те беше качил клип, защото аз не успях. То вече беше прицакан Реалма. Не беше прицакан Реалма, Майнкрафт бяха спрели Реалмовете. Да, и аз трябваше да... И аз точно като мислих да снимам вече малко Реалма. И то се прицака всичко. Аз тъком бях джойнал в Реалма и Давид ми писа, че Реалма е прицакан. Няма как да цъкаме. Няма как. Това беше още в миналия канал. Чай, имам малко торчове. Мама ти. Опитвам се да слезна и то ми... Добре, за сега нещата ще са ми в един чест. Не, всеки какво ще да си взима. Имаш ли малко дърво да ми дадеш? Има, мама, трябва да слезнеш долу. Аз съм при тебе. Хали? Не те виждам, Виктор. Аз съм в моята стая. Оголемих я. Идвам просто. Къде ти е името? Абе, ти къде си отишъл? Ти ми нали копаш, бе? Ти си някъде под мене. Що леглото ти е Чакай, щупих ти леглото. Уе! То беше наполовина. Ето там било. Какво става, бе? Стай ти, мама ти не е това. Бе, къде си? Искам аз да дойда при тебе. Уснах ти ги. Идвам. Чакай. Викторе, отиди да събереш дърво и направи стълби. За какво са ми стълби? За да може да правя дупка само надолу. Добре, ти събирайте ми, аз ще ги крафтвам. Ще крафтвам нещата. Добре, моля ти се отиди да събираш дърво. Аз не мога сега. Майнбом.
Чакам те да ми ги дадеш. И на мен ще ми трябва мъничко само. Само две да си направя чест. Фак! Зомби! Ела тук, бе. Ела ми ма. Корво. Убих го. Корво. До сега такава корво вида не бях чула. Добре, крафнах ти един чест. Ще ти ги метна най-отгоре. Не, бе! Ето са ти. Не, направи на дъски, направи на Давай, пръчки давай, и направи давай. така. Ама чай малко. Първо трябва да отида да си крафна чест. Чакай, аз си го крафтах, нали? Да. Сега ще ти метна. Може да дойдеш до мен. Чакай, аз ще дойда тук. Фак! Стави ги Покрафнах. в чест. Окей, сега ще ги оставя в чест. 5 минути. Чакай, имахме някакви малко. Така имах. Аз си влизам малко В честа ли ги моята. сте? Да, бе. Ма не, това са само... Всичките са. Ма не имам предвид, че ти не ги направи на пръчки. Ти на стикове ли искаше? И след това на стълби. Аз не разбрах. 9 стълби. Чакай, аз май съм... Ти познал ли си difficulty, за да сме гладни? Да, нормално. Да сме гладни, така ли? Да. Аз Аз имам ще само една пържола. Аз имам май 3-4. Имам повече. Добре, Вики, ако искаш... Тия не трябваше ли да се печат? Тя. Добре, взимам си така лекичко за подхрана. Ако ще ми трябва. И слизам при тебе да копам. Не, аз стивам за дърво, нали? Къде е вратата, бе? Ти направи ли си въобще врата нагоре? Не. Ти иди за дърво, да направиш още стълби, защото аз ще копаем доста надолу. Аз па нямам кирка в мене. Факт, нямам кирка. Намерих айрон. Давай. Нищо не си открил. Това е айрон, бе! Идвам при тебе. Няма да толкова шут. Ама ще ми дадеш половината. Все пак. Те са 3. Не мога ти дам. Ти Добре, дам едно. Защото... Слизам при тебе, не ме интересуват дървите. Внимавай, има дупка. Къде е? Долу. Паднах. Как? Аз ти казах. Какво си направил, бе? Дупка. Да видя, да не си ми взел тук колото е за мола. Тук трябва да дигам левел. Нали знаеш, че имаше кол точно над тебе? Не знам. Фак! Имаше и За под какво мен. ми взе факото, бе? Много си тъп. Не съм ти взел нищо. За какво загаси? Много Не си съм тъп. загасил нищо. Ти си я сложил на гравел. Аз махна гравел. Що? Сега си ми я върни. Знаеш, че колко е важно. Махни се. Добре, оставя сега да свети за сега. Добре. Хайде мръдни! Ти мръдни. Ще я махна. Не, дей! Ще сложа и тука. Окей. Какво ще правиш? Стълби нагоре. Чакай, там има нещо. Факт няма. Да, верно, служи стълби. Направи ли ги? Мама, ти не мога да ги сложа. Заради факлата горе, де си турила. Ти си я втория. Къде падна? Мама ти, падам. Ако има ли нещо? Факт, ти си ограбил всичко. Дай малко айрон са. Чай само да щупа едно такова и да скача горе. Ти още не си първи левел, бате. Тук оставам тази факла да свети. Защото мрях. Фак, паднах. Малко съм гладен. Мъни се да ям. Аре, наприя тази стълба, де. Как се качи там, бе? Скачаш и скачаш. О, фак, пак. Всъщност ще сложа нещо. И така става. Аре, аз се качвам. Ела догоре за малко. Трябва да ходим да убиваме малко животни, че нямаме никаква храна. То да убиваме, бе, аз нали направих ферма. Ферма ли си направил?
Да. Къде? Ама ти казах, защото ти ще да А! обереш. Намерих си стълбичка. Къде? Ще Абе, кажа, бе. ще кажа само да се кача, защото не мога да ти кажа да ти Аз ще ям. обясня. Надявам се това да не ме... Добре. Ти не си ли гладен вече, бе? Гладен си? Не. Аз не спринтвам за това. О, то като сплинтваш ли такова? Да. Но тя още не е порасла. Е, ти за тази ферма Чупи ли? тревички. Чупи тревички Аз за да... тям за животни. А, ферма за животни! Еми, Аз това за такива това ти рекстри говоря. няма, аз съм вегетарианец. Ах, ти вегетарианско човече. Аз тям за храна, че... Си ги отглеждаме така за животинчета. Аз за храна ще си ги ям. Fuck you. Обаче няма да ми ядеш от зеленчуците. Такова от хлеба. От съм хлеба ли? хлебояд. Ти си тупаняк. Имам 8 такива. Е, тук може да си направим някакво кейче. Както аз бях направил в Фрелма. Релма. Толкова много неща бяхме направили там. И един ден, като влезнах направо, не можех да позная Релма, разбираш. Ех. Аре, аз слизам малко в мината. Идваш ли? Не, ти си купай там. Ако намериш айрон, ще ми дадеш половината. А ти ми дай само Добре, малко ще ти айрон. дам едно. Едно, тогава аз ще ти дам с едно повече за мене. Ама, нали са 3? Ти си взимаш едно от повече. Еми, едно от теб. остава за да си имаме резервно и готово. Къде Дали отиде? всичко е на всеки, бе? Не, всичко е и на двамата. Нали се разбрахме? Къде отиде са? Горе съм. Паднах. Ех, пак съм гладен. Ама ти. Сега трябва да чакам. Пуле. Ей, пуле. Ако видиш пилета ми, кажи. Убих две до сега. Защо ги убие, бе? Можехме да ги бриднем. Аре, ела да те убия. Ще си го изключил, бе, да ти се не види. Аз тям за дърво. Нали ти казах, има такава опция. Няма такава опция, ама аз го направих. Бабе, защо нямам още едно, бе? Не мога да намеря. Ако намериш чикани, ми кажи. Защо? За да може да направим ферма. Аре, да влизаме в къщата. То става нощ. Трябва да почна да се обличам след 5 минути, че... Някой ми каза да си ходя. Аз тям до моята стая. Чакай, отида Аз в твоята. легнах. Чакай малко. Къщи като ти бъде много добре. Ще ви... Може и да не можем. Що? Може аз да съм зет. Така. За днес ще имам само един клип, защото другия се прецака. Извинете, че обещах, че ще има модерен страйк, обаче клипа се бъгна. Ние снимахме и клипа се бъгна. И пък другия път Мобизен не се включваше и само Виктор успя да заснеме нещата. Имам два такива. О, Юнза. Намерих място, идеално място за къщата ми, обаче няма да ти го покажа. Не, ще го покажа. Аре бе, нали щяхме да имаме еднакви неща? Ма ти нали не искаш? Не съм го казал. Добре, Да направи ли стрели? направи печка, ако нямаме. Имам аз печка. Ясно. А, какво ще да правя сега? Да. Че да направя малко факли. Та знаеш как се зареби за една игра. Казва се Factorio и супер натоварващ. Да знаеш, да не ми взимаш левъра. Сложих си левър за вратата.
Пак са. Да, свърши другото. Давай, ще щупа едно дърво. Аз път дърво. Стой малко. Тук ще щупа едно. Аз край... Аре, какво стана? Зомби. Зомби. Къде? В мен, горящо е даже. Не, горя айрона е в мене, Вики. Аз го убих. Аз ще ти дам едно айрон. Айде, дай ми. Айде, оставам две. Взимаш само едно. Къде са? Ела тук. Ако искаш, може да го размножим, нали знаеш как? Не става. Дай. Да, бе, разбрах, ама не става, нали опитахме. Става. Чакай, я дай. Не, ти пък взимаш. Я, чакай малко сега. Не, така не става. Окей, исках само нещо да пробвам. Иначе това не е хака. Чакай, виж. Трябва да ги задържим, нали? Ти цъкаш, аз задържам. 3, 2, 1. Ма не бе, цъкаш няколко пъти. Колко? Няколко. Добре, давай, цъкаме едновременно. 3, 2, 1. Цъкнах и аз 3. Размножи се. Да, видя ли? Еба си, ако това още така. Нека си го размножим. 3, 2, 1. Аз имам 5. Аз 6. Карай. И сега и аз давам 5. И давай. Чай, че той има още. Ти колко имаш? 8. И аз. Сега ги дам и аз. Я чакай. Аз вече ги... Чакай, сега ги връщам. Абе, върни всичките сега. И 3, 2, 1. Аз ти колко... Да. Я дай пак. Ама само цъкаме сега. 3, 2, 1. Колко имаш? 26. Дай малко. Добре, дай ми сега 3 само. Чакай, давай. Ще ги направим 2 стака. Какво правиш, бе? Не така. Върни ми ги. Върни всичките. Ама те са стаки. Дай. Добре. Само да ги сложа по-близко. 3, 2, 1. Не от тия! Значи по един стак за мен и един за тебе, така ли? Да, 3, 2, 1. Сега правим твоя стак ли? 16, да, давай. Служи твоите! Служи твоите! Абе, служи твоите! Абе, всички тебе. Ето. Добре, дай 20-те. Давай. 3, 2, 1. Двадесет 23. Давай, слагай ги. Колко събра? Колко 25 станаха? плюс 23, 48. Дай още веднъж. Пък каквото стане ще такова. Аре, стига толкова. Слагай ги. Чакай, 32 трябва да станат. Вземи ти 32 сега. Какво? Вземи станалите. Те. Не бе, тия. Слагай ги сега. Служи ги. Още Дай, само... Значи, точно колко ни трябват... Още 5. 11. Как бе? Да, то не ставаше до 5. 3, 2, 1. Готов? Връщам ги. Какво стана сега? 61. Чакай, ти цъкаш 2 пъти, аз цъкам 3 пъти. 1, 2, 3. Добре, да цъкна още един път. Добре, айде, давай. 62. Карай, аз тук ще си. Аре. Не знаех, че може така. Много е яко. Принцип, като цъкнеш, като цъкаш и задържиш, ама това по принцип е става, обаче не става. Не баца. Добре, ще си имам. Я чакай, сега ще си направя броня. И аз това ще правя. Бъм. Едно такова, едно такова. Сега ми трябва дърво. И на мен. Чакай, аз имам стикове. Аз нямам стикове. Ма чакай, ето. Брадвичка. Какво си взема? Аз ще взема запалка да попалвам. Зикам се. Аз ще взема едно такова. Аз знаеш какво си взех? Не. Познай. Какво? Какво си Дор. Ама не взимай ти, защото са 3. И аз си взех Дор.
Ама защо? Не знаех. Ма те стават по 3. О, фак. Не знаех, че си взел. И аз си взех. Мама ти. Чакай да си сложа. Ти нещо за мен ли, бе? О, О, Айрон Мен. Айрон Мен. ох, сириус. Seriously. С брадвичка манге, бе. Ах, такова не. Не манге. Давай, колко е часа? Така да гледай ги. Добре, дай само да си крафна... Ай, да си крафтнем тия и свършваме клипа, защото трябва да си ходя. Какво И си става, излизам. бе? А, ето. Трябва да отидеш до долния етаж, обаче аз съм далеч. Пам, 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 пам. Я, какво имам? Значи теб, окей. Фак. Аре, Вики, готов ли си? Чакай малко само. Няма един левър да си направим. Ама, що не мога сега? Добре, е така. Тук още един. Какво? Трябва ми стринг. Какво ти трябва? Стринг. Какво е това? Едно нещо. Пажина. Fuck you. Трябва ти две. Е, да, ама гледай са. Тук работи. А тук не ще да баца. Аз знам какво трябва да правиш. Щупи това. Кое? Щупи и това. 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 Сега сложи тук левъра. Я дай. Дай пробай. Дали ще се отвори. Аз ти казах. Добре, айде. И хора, това ще е всичко, затова ви надявам се да ви хареса. Ако така може да оставите по един коментар да го харесате. И ви ще клипи. Бай-бай. Айде, чао. Yeah, so fly, shit on the list to go.